Здравейте, казвам се Шейла и това видео е генерирано от изкуствен интелект. Изкуственият интелект AI революционизира медицинската индустрия, подобрявайки диагностицирането, лечението и управлението на здравето. Със способността си да анализира огромни количества данни, AI подобрява ефективността и точността на медицинските услуги. Той може да обработва медицински изображения като ямер, компютърни томографии и рентгенови снимки по-бързо и по-точно от хората, намалявайки грешките и ускорявайки диагностиката. AI също помага за разработването на персонализирани планове за лечение, базирани на генетичен анализ и медицинска история, осигурявайки по-ефективна грижа. Чрез роботизирани системи, задвижвани от AI, операциите стават по-малко инвазивни, по-прецизни и с по-бързо възстановяване. Непрекъснатото здравно наблюдение чрез смарт устройства и приложения позволява бързи реакции на промените, предотвратявайки усложнения. С напредъка на AI, осигуряването на сигурността и конфиденциалността на медицинските данни е от съществено значение. Ясна правна и етична рамка е необходима за регулиране на използването му, особено в ситуации на живот или смърт. Докато AI има огромен потенциал за подобряване на здравеопазването, е от съществено значение да се балансира иновацията с уважение към правата и поверителността на пациентите. Свържете се с Crowdy.ai днес, за да видите как можем да подобрим вашия ежедневен бизнес с нашето решение.